58 година. Чернишки звуци се казват те. На вашето внимание, удоволствие за мене, ето. Искам да поздравя всички синокошани за хубавата среща, да са живи, здрави, все така добри, весели. Аз съм синокошка с лъха и ми е много мило, много добри хора се раждат тук. Най-добрите хора. Поздравя за всички, които живеят в Черничен и за всички синокоши, и цяла България синокошани. Благодаря. Amen.